Bianca, дека да заговорите тая мацка. Hello, sweetheart. Yo. Какво? Йоу ли? Това е мъж! И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в да изследваме GTA 5. Много се радвам за подкрепата, която оказахте в миналият епизод с призрачната мина, като днес, хора, съм ви подготвил имението на Playboy. Друг истерек, оставен от Rockstar Games, и който може би за някой от вас ще бъде доста интересен. Ще ходим с Майкъл, обаче така като гледаме доста зле обречен, така че викам айде да му намерим нещо по-така парти. Като искам да ви кажа, че имението на Playboy индивид се активира само през нощта. Само това мога да кажа до този момент. Може би ще цензурирам също така някои неща, тъй като нали, не са запред YouTube, естествено YouTube вече стана твърде сензитив по отношение на някои работи. А иначе искам да ви питам и пишете долу в коментарите, искате ли по принцип, аз го мисля това да го направя в някой епизод, просто да се разкарваме и с играта. Тоест, е така за кеф да се разкарваме. В смисъл, не да показвам само истерегове, просто така да се разкараме и с играта. Един нормален ден в GTA 5, така да се каже. За няколко минутки, 15-20 минути, не знам аз точно. Така че сега отиваме до някой магазин, хора, ето като долу има един и да му купим дрешки на топич. Така. Аре, някоя така свежарска риска ще му вземем. Хе-хе, Suburban. Невероятно, това е платен клип, както разбрахте вече. Рекламирам Suburban, нямам думи. Така, ще му изберем. Ето е тая хавайската. Нещо за като долнище искам да му изберем, обаче често казвам, не съм много наясно с... чай сега, някакви смотани обувки имам. Но ще вземем нещо спортно, хора. Нещо светло-зелено. Питате се защо, защото мога да си го позволя, разбираш, $20. А не, $100 са, вот. Добре, те ще вземем. Направихме това, сега отиваме, автосейф, естествено. Сега отиваме да тунинговаме колата, защото така, ако по-готия сме, жените трябва да ни забележат. Бягай така! Бягай! Бягай! Айде да влизаме. Общо взето тунинг и истерек в едно. Obey Tailgater. Така, това няма представа дали... Repair Vehicle, така. Няма представа дали сме го правили в миналият епизод, но така като гледам, тя самата кола е тунингована на макс. Front Bumpers, а не. О, знаете ли, че ще направим сега още по-яка колата? Е, този по-ми харесва. Добре, окей. Значи този човек, на който е сейфа, явно не е бутал абсолютно всичко. Това ще го оставим. Тук дали искаме подобни работи, ще ги оставя всъщност. Грил, това какво е? Аха. Това по-яко ме кефи ме. Сложим това. В смисъл има доста неща за правене реално. Това също може да го бъдисате след това. Аре ще направим една такава прекрасна буцуна. Предполагам е сложил ксиони, отдолу е сложил неони. Е така ще я сложим. Така че ако не знаете, ето по този начин се прави колата. Респрейваме. Мисля да направя моят си цвят матово зелен. Светло зелен. Лимонено. Лайм. А, така. О, това само трябва... Дали ще мога го... Да, ще мога да го оправим. Също, знаете ли какво? Я чайте, какво се пипа тук? Аха. Не, мисля, че няма да се... Не. Няма да стане хубаво. Ще останем на лайм грим. Така, мислех си, че ще можем да му сложим спойлер и нещо такова. Не. Но явно самата кола няма... има спойлер, защо да няма спойлер? Е, супер. Така, ще ни сложим и спойлер, хора. И мисля си, че това ще бъде всичко. Трансмисията, всичко му е апгрейднато на макс, така както гледам. Гумите ме кефят. Единствено може да го направя самият цвят да е различен. Така, окей. Добре, няма да се съсредоточаваме чак толкова. Вече мина доста време, както виждате.
И направихме някаква много странна кола. Но няма значение. И така, хора, ето тук. Ето тук се намира имението на Playboy. Не знам колко часа точно трябва да стане. В момента е 10, така че смятам, че ще е окей. Ай, бягай, бе! Минай! Айде! Така, окей, оставяме я. Сега ще влезем с автомобила вътре направо. Значи, взехме си дрешки, автомобила турингувахме, оръжията са на макс, абе изобщо около ви горе. Така, мисля си, че вече нещата са започнали, щом света. Къде да паркирам? Нали тук ще ме... Също не знам дали ще ми е тук автомобила, когато се връщам, но нека да видим. О, да, започнало е партито. Сега тук предполагам, че трябва да има, нали, супер много музика. Може да блървам от време на време, хора, защото, нали, в крайна сметка ще има и цицуранки, така че няма как да го направим сега. Така че, ако искате още естествено, знаете, хора, може да продължавате да споделяте клипа, да го харесвате, да пишете коментар. Но за сега мисля, че нямам какво да цензурирам. Така ли? О, има. Фак. Добре. Няма да отивам натам. Натам също не трябва да отивам. Но... Так, какво говорим, че... О, фак! Не, цици, добре. Предполагам, че трябва да съм вече да го бърна. Та, тука, хора, е тука, нали? Един вид е имението. Чайте си удалича малко. О, човек, защо бе? Защо YouTube? Защо? Е, това е мнението. Playboy, през деня просто няма абсолютно нищо. Тук не знам дали са го рекриейтали с, нали, както е истинското, но... Вау, горец е отново! Е, човек, колко яко! В мнението Playboy сме и хората да се горят. Невероятно. Така, тук имаме пещера, която май е като реалната, аз не знам как изглеждали, но... Така, там имаме ли цицони? Там имаме цицони, няма да ходим на там. Та тук има още да се чипкате, общо взето нищо не може да направите, сега например ще ги заговоря тая. Е, имаме си разговор. Тоско прави! Е, какво става, брат? Той избяга, човек, заговорих по мацката и то се избяга. Нека да заговорим тая мацка. Hello, sweetheart. Yo. Какво? Йо! Това е мъж! Какво? You make me wanna puke. Абе това мъж ли е, бе? Чакай малко. You should get some help with that personality. Чакай малко, ела бе жена. What exactly is wrong? Добре, защо бягаш? Не мога да разбера. Добре, хора. По принцип това е имението, там имаме един малък бар. Я чакай малко. Ще си взема една жертва за вкъщи. Ето е така. О! Вау! Чакай малко, момиче! Госпожице! Аре, човек, избяга. Добре, ще намерим друга, хора, спокойно. Това ще бъде забавно. Просто... Ето какво бих направил, ако дойда в това имение. Така, тук си имаме бар, мисля, че не може да правите абсолютно нищо. Но... Аз почвам с... О, там има отново две бомби. Чай само да не се видят. Но то... Ти се беше сякаш някакъв травести човек, окей. Така, какво става, брат? Какво става? Така, ти си моя лацка! Така. Добре. Само ги стъмвам, не ги убивам. Така, искам още жертви. Мерси. Така. Малко електрошок. О, полицията идва, супер. Плюс 10, 11 хиляди долара. А, то заради моите... Еми хора, така се печелят пари. Също идвате, убивате ги. Така, това се съм ги убил, но... Още след това, чакайте сега да дойде прекрасната... полиция, фойерверки. Ето, кой повече искаш, човек? Уу! Уу! Е, хора, страхотна забава! Невероятна забава! О, да! О, да! Тук обаче имам чувство, че някой ще влезе от тази. О, горкичкият полицай! Горкичкият полицай. Е, не бе, какво правите, хора?
Да, и аз се запалих. Сега ще умра. Уу! Горящия човек! Уу! Горещия човек! А, горящия, да не горещия. Yeah, motherfucker! Какво искаш, бе? Оооо, добре, аз ги стрелям с фойерверките, с кое ми става, бе? Защо ме атакуват? О, боже, ой, какво беше това, давин сюда? И така обиха, бе. Хора, това беше имението Playboy обзетел, който иска, може да ходи там и да прави какво си иска. Аз също стъпвам хората и ги отвичам в моята пещера. Както пробитите хора. Надявам се ви хареса този клип, хора, естествено, ако не сте си закупили играта и се искате, все пак да закупите, може да го направите от AutoZoneBG с мод промокод ROS10% стъпка. Се видим вече в следващия клип, хора. До тогава и знаете, бъдете здрави!